Уважаеми сънародници, аз съм Илия Луков и ви каня на концерта «Обичам те», посветен на Денят на християнското семейство. На 21 ноември от 20 часа в залата на Ситимарк Арт Център, бившето кино Левски, мои гости ще бъдат Таня Скечелева, Ива и Ева Валентинови, танцова формация «Български ритми» и формация «Пирина». Билети на касата на Ситимарк Арт Център на булевард Янко Саказов 30. Заповядайте!